Здравейте, хорица! Днес снимаме на Goat Simulator, Goat Simulator. И така. Ето виждате моята овца. Тя е много красива. Ще я кръстим Пенка Ризла или Ризла Пенко. Добре, че? Моля? Има къвещи. Сега че MC Fair TV Club е с мен. И да започваме. Така. Какъв е чудован взимаме. Сега си мисля дали да не ставим като овца. Чакайте, опа. Така. Сега само... добре, айде как. Значи сега... Нашата овца, Пенка, умря. Така. Ние сме Риза Пенкова, нали? Кой беше тя? Да. Тъй, Риза, чай са. Вижте сега нещо много забавно. Така. Четете върху табелите какъв пише. Много яко, нали? Сега ще ги избия всичките. Бум, вече го не познам. Ако не лагне, се извинявам. Умрима. С такива табели не тали срам. Чай. Марто, този ден, си как се прави той, бе? Ротейта във въздуха, за да се завъртиш. Аз съм парче. Да направиш на задно салто, десен бутон на мишката и S. И държаш S. Да. Първо S или после S? Не. Нищо не става. Как се отрепа? Аз съм овца. Един да мен, сега ще се спуснем. Ние сме права. Виждате? Сега. Спускам се. Неудържима скорост. Той скача. Бам. Не стана нищо. Опа. Нашата овца е тъпа. Чакай, бре! Юху! Аз се прекерам тук. Тук има един много якчичка. Виждате главата на колко е глищата. Бум. Нагоре, към без края и отвъд. MC, ко правиш, бе? Абонирайте се за него, абонирайте се за мен и ако не кажеш нещо, не се абонирайте. Кой какво? Не, да. Но какво да направя, човек? Аз гледам да се умислиш срещу Cloud9 на утре да повторя седмин. Виж сега тук. Чакайте сега. О, да, ето. Така съм пребил очи. Класическа смърт. Така, не съм тук. Ома гъве, там има едно нещо, дето много... горката овца. Правя, ще видиш клипа как са на фраза. Така да чуси. What the fuck? Да, тя не е да коментираш за тия Soulmates и срещу Cloud9. Брат, там не знаеш ли оранжевото високо? Cloud9 взеха фърста, брат. Кой? Cloud9 взеха фърста. Ечко. Cloud9 също са много добри, бе. Брат,
Кой искаш като скочат 4 в едно? Кой ще... Примерно казвам. Ти може да не съм скочили 4. Ама, представи си. На тебе като скочат 4 и някъде да бягаш на тауър. Вчера беше много як турнир. Да, чата плата. Чай сега искам да скоча прикач. Аре бе! Ау! Къде ми е овцата? О, да! Аре бе! Много мразят тъй бе! Кличнах се! Ома гъве! Аре бе! О, да, най-накрая излязох. Тук има едно взривоопасно май. Чакай сега, чакай. О! Тарата. Сега ще се босна в той. Кирката. О, да, ето го. What the fuck, не гръмна. Ето сега обаче. Искам да дойде някой да го стъртам много брутално. Да. О, да! Аха. Нека е. Добре, и ето тук топката, сега ще вкарам един гол за финал. Исках само да ви покажа тази игра колко е набавна. Може да се я дръпнете от Замунда, може да се я закупите от стрим. Да, е добре. О, яве, аз да не стукам. О, чакай сега, колечка. Не, той е така, как се казаха, че раучли, кои бяха сокчета. Сега ще изнеса там. Това ще е стъклено. О, jump over bottle. Това е много добро. О, да. Ау. И... ще завършвам клипа с нещо епично, което ще бъде примерно ето сега. Гледайте! О, нашата коза беше на нашата коза и разказаха играта. Чакайте, има нещо по-епично от това. Изчакайте. Само да пусна тая бутилка, че му дразни. Така. 11 на 10 за TSM. Добре. Сега идва другата кола. Изчакайте да дойде колата. Чакаме. Ето я! Юху! Нашата коза хвърчи към безкрай отвъд трамплина. О, да, трамплина. Не. О, да! Продължава да хвърчи. Тая коза е побъркана. Добре, чао хора!